Здравейте! С настоящето видео искам да ви представя една моя книжка или по-скоро мотивационен дневник. Нарича се Дневникът на моята промяна. Защо дневник и защо промяна? Дневник, защото настоящото пособие е терапевтичен дневник, свързан с терапевтично писане. И защо промяна? Защото чрез този дневник целим промяната на свои стари, много често маладаптивни убеждения, стереотипи в мисленето и стереотипи в поведението. Защо терапевтичен дневник? Защото тук сме призвани всеки ден да попълваме свои планове, свои афирмации, също така свои постижения. От една страна тяхното планиране, от друга страна тяхната реализация. Също така, настоящия дневник, ето например структуриран един ден, настоящия дневник е богат на позитивни афирмации. Знаете, че аз съм консултант по позитивна психотерапия и този дневник е замислен като холистично пособие, от една страна чисто интелектуално преструктуриране, от друга страна позитивна преработка, както казах, на нашите устаряли и неработещи навици в поведението и най-вече навици в мисленето. В моята практика доста отдавна стигнах така до убеждението, че няма ли структурирана среда, която да ни води, която да ни мотивира. Всички наши планове и желания, оставайки само в нашите мисли, остават просто като когнитивен конструкт и биват забравени много бързо. Естествено, след това идва самообвинението, че нищо не правим и не се променяме. Затова, чрез този дневник елиминираме тези рискове и сами имаме възможността да планираме своята промяна, сами да установяваме къде искаме да дадем повече фокус, къде имаме прекалено много фокусирана енергия и внимание и коя област от нашия живот страда. Съответно, имаме един динамичен поглед върху нашия живот, нашите мисли, нашите убеждения и най-вече върху това, което бихме искали да променим и да постигнем, но отдавна го отлагаме. Този дневник дава възможност за ежедневно попълване от една страна, от друга страна той не е структуриран по точни дни от седмицата или дати, което би довело до самообвинение, ако пропуснем даден ден. Не. Той е структуриран по такъв начин, че сами решаваме кога да го попълваме и по вече отзиви на десетки клиенти ни мотивира да го попълваме по-често. Когато виждаме какво сме попълнили и най-вече кое сме реализирали от нашите планове, това действа като самомотивация и така подклажда един по-дълбок интерес към експериментиране с нас самите, чрез генериране на нови планове, чрез генериране на нови експерименти със себе си, поведенчески експерименти, мисловни експерименти. Тук полето за изява е доста богато, но във всеки случай този терапевтичен дневник води до
промяна на нашите устарели стереотипи в мисленето, от тук вече и в поведението. Когато имаме една динамика в нашите мисли, в перспектива, когато имаме привнасяне на нови стереотипи, изобщо нещо ново в нашия живот, това ни изважда от статичността, която е в основа както на депресивните разстройства и синдроми, така при обсесивно-компулсивно разстройство, така чисто при тревожността, която идва от този екзистенциален вакуум, който е бича на нашето съвремие. Затова смятам, че чрез холистичния подход, а тук има от така доста модалности, има взети подходи, можем да развием една доста по-висока самооценка и да развием една доста по-голяма мотивация за промяна. Този терапевтичен дневник е структуриран за попълване за период от 90 дни. Защо 90 дни? Защото според най-различни проучвания в невропсихологията, невропластичността и така нататък, за генерирането на нов навик и затвърждаването на новите невронни пътеки в нашия мозък са необходими от 21 до 60 дни. В процеса на написване на този терапевтичен дневник ми се стори, че е по-удачно да заложа на 90 дни. От една страна, за да може по-дългосрочно да се работи това нещо. От друга страна, за да имаме пълната увереност, че при едно структурирано и мотивирано попълване на този дневник ще създадем нови навици, което е и целта изобщо на занятието. Цената на този дневник е 19 лева, горе-долу колкото 3 кутии цигари, но срещу 19 лева всеки може да се погрижи за своите мисли за период от цели 3 месеца. Настоящото пособие може да бъде закупено както през сайта, така и на лично съобщение. И ще бъде изпратено веднага. С това ви благодаря и приятно попълване!